Доматите ви се напукват, а по плодовете се появява върхово гниене. Проблемът може да не е в болести, а в една често срещана грешка при поливането. Основната причина е нередовното и повърхностно поливане. Правилното поливане е залог за здрава реколта. И ето как да го постигнете. Първо, поливайте рано сутрин, докато слънцето все още не е силно. Така водата ще има време да попие, а листата ще останат сухи, което намалява риска от гъбични заболявания. Второ, изливайте водата стриктно в корена, като избягвате стъблото и листата. Използвайте лейка без разпръсквач или система за капково напояване. Трето, водата трябва да е престояла и топла, с температура близка до тази на въздуха. Студената вода от сондаж е огромен стрес за кореновата система. И най-важното, поливайте обилно, но рядко. Средно, веднъж на 5 до 7 дни. За един възрастен корен са нужни около 10 литра вода, за да се напои почвата в дълбочина. За да запазите влагата по-дълго, мулчирайте почвата с слама или окосена трева. Запомнете златното правило: поливайте рядко, но качествено и обилно. Дълбокото и навременно поливане е ключът към сочни плодове, без нито една пукнатина. Опитайте този метод и реколтата ви ще ви се отблагодари,